черната магия и духовната сила, която стои за черната магия, тя е реална сила. Тя афектира хората. Самият аз бях свидетелство на това, че един младеж може да бъде по този начин афектиран от духовни сили. Библията ни казва, че този, който вярва, е защитен от това нещо. За моя голяма изненада, човекът, който бях издигнал на пиедестал като наместник на Бога тук на земята, като гурото, като този, на който дължа всичко, всъщност това е врачка и баячка, която Библията много ясно ни казваше, че са служители на дявола. Здравейте, казвам се Владимир Георгиев. Роден съм в град София и съм израснал в традиционно православно семейство. Като дете и като тинейджър винаги е имал едно осъзнаване, че има някаква сила там горе, нещо магическо, нещо по-скоро мистично. Моите стремежи като млад човек бяха да завърша, да отида да следвам, да имам семейство един ден и въобще това, което светът предлага. Аз исках да се възползвам 100% от всичко това. Някъде в последната година в гимназията изведнъж се почувствах много странно. Необясними страхове започнаха да идват изведнъж в мен, когато това започна да бъде ден след ден, начин на живот. Беше началото на едно кошмарно преживяване, което аз нямах обяснение защо ми се случило и откъде е дошло. Тези усещания за страх, за тревожност, за паника, за безнадежност, това повлия и на моето тяло. Започнах да дигам температура и разбира се бях прият в болница за изследвания. Докторите ме задържаха повече от един месец там и не знаеха каква диагноза да ми бъде дадена. Най-накрая, всъщност, след като докторите вече нищо не можеха да направят, ми изписаха и последната диагноза беше, че вече имам и развита язва. Забелязвах, че има срив както в моето физическо състояние, така и в моята психика. Започнах да взимам транквиланти, започнах да посещавам психиатри и диагнозата беше от страхова невроза до различни видове депресия. Месец след месец всъщност състоянието ми се влошаваше. Аз се затворих в себе си, изникваше само един въпрос. Какво ми се случи? Нямах никакво обяснение и бях разкъсван от желанието да прекратя живота си, да сложа край на тези мъки, а същевременно имах панически страх от смъртта. И в този кошмар не можех да спа, не можех да ям, тялото ми отслабваше, повечето от времето и ежедневието си аз прекарвах на легло, макар че сънят беше побягнал от мен. Страх с постоянна паника, постоянно напрежение и лекарства, които въпреки, че взимах в един момент с шепи не помагаха, дойде един момент, в който моите родители ме закараха на психиатър и няма да забравя думите, които чух тогава. Време да го приемем в психиатрия. Самият аз осъзнах вече напредналият стадий на това, което се случваше в моят живот, моето физическо, моето психическо състояние, което в себе си аз виждах, че всъщност ако продължавам по този начин, много вероятно е също така и да умра. И моята майка, разбира се, и моят баща много се притесняваха за това, което ставаше. Младо момче, здраво и в един момент в ситуация, в която да гасна пред очите им. Те бяха безпомощни и в тяхното желание да ми помогнат. Този момент беше и за тях момент, в който те решиха да се обърнат към нетрадиционната медицина. И бяха чули за човек, който има такива възможности да разрешава загадки и проблеми, които по-човешки хората не могат да ги разрешат. Беше препоръчен като човек, който може да ми помогне по някакъв начин да разберем какво става с мен. И тогава си спомням, че отидохме в един от кварталите на София, срещахме се с въпросната личност и той бораваше с това махало, което на края на конеца всъщност има олово, което
задвиждайки се в ляво или надясно при зададен въпрос, просто отговаря с да или с не. И въпросният човек, когато разбра какъв е проблемът, той отвари картата на София и зададе следният въпрос. Къде е разрешението на този проблем? Къде да отиде този човек? И тогава махалото показа един квартал, който е северната част на София, където аз трябва да отида. И тогава човекът ми каза следното: ще трябва да отидеш там. Там има една жена, която е врачка и баячка. И когато отидеш там, тя ще ти помогне. Трябва да отидеш 3 пъти при нея. И когато свършиш тези 3 посещения, проблемът ти ще бъде разрешен. Това беше и първата ми среща с духовните сили. До тогава, както казах, преди това, ако съм имал някаква представа, че нещо става там на небето и че може би има някаква сила, която влияе на Вселената, всъщност това беше един пряк достъп с духовни сили, които аз не разбирах, но в този момент даваха за първи път някакво обяснение за това как аз се чувствам и също така ми дават някаква надежда нещо да направя конкретно. И макар че да звучеше доста налудничево и назадничево, дори и за времето, в което живеехме тогава с моите родители решихме да отидем и да посетим тази жена, която трябваше да го направим 3 пъти това посещение. Отидохме в този квартал на София, почукахме на вратата на въпросният къща, която ни беше показана, и бях учуден, че когато вратата се отвори, една жена, като че ли не очакваше, просто отвори вратата и каза: заповядай, влез вътре. Чу това, което всъщност ни водеше при нея, и започна определен сеанс. В този момент тя изговаряше определени думи, определени неща, извършваше над моята глава, адресираше нещо, което е тук около мен. Когато свърши сеанса, тя хвърля някакво брашно по мебелите, започна да чете знаци и неща, които и говореха за това, което става, призоваваше същевременно и тя определени сили, с които контактува. След което ме кара да седна и ми казва следното: момче, искам да ти кажа това, което сега ми беше открито. На теб ти е направена черна магия. Да ми е направена черна магия до степен, в която аз да съм в състояние да умра, за мен беше наистина едно много шокиращо изявление. Тя, разбира се, продължи историята. Това, което ти е сторено, ти е всъщност сторено от жена, която живее на горен етаж, там където ти живееш, и също така врата срещу теб. Тя има дъщеря. Явно е, че дъщерята ме харесва и също така майката иска да бъде част от семейството. Една, може би, смешна история, обаче всъщност, ако беше истина, резултата беше доста лош за мен. Когато тази жена ми каза това, всъщност аз осъзнах следното, че живеех по това време в 7-етажен блок на 6-ти етаж и да, на горният етаж, вратата срещу мен, имаше всъщност семейство, което имаше момиче, 1 година може би по-малко от мен, и момичето наистина имаше някакъв интерес, някакви симпатии към мен, които аз не споделях. Но самият факт, че един човек, който току-що съм срещнал, ми казва тази конкретика, която по-човешки няма начин да я знаеш, всъщност беше момента, в който не само привлече вниманието ми да слушам на 100%, но също така вече започна да печели и доверието ми. Чуваш неща, които никой друг не може да знае. Никой друг няма начин да ги знае. Жената ми обясни, че черната магия е направена и също така има начин, по който тя ми предложи определено предписание да се развали. Друго нещо, което всъщност тя продължи да ми казва е следното: виждам, че ще влезеш в казармата. Това беше май месец, същата година аз вече бях минал през комисия, военна комисия, бях освободен от казармата поради язвата, която имам и поради състоянието, в което се намирах. Моята първа реакция беше: тук не позна.
поради простата причина, че вече аз съм освободен, и тя само повдигна рамене и каза: това е което виждам. Ти ще влезеш войник тази година. Започва да ми казва, че виждам твоята приятелка, имаш приятелка в момента и нейното име започва с буквата Д. Тогава моята приятелка се казваше Деляна. Тя ми каза: ти няма да се ожениш за нея, ти ще се ожениш за друга жена. Описа ми нейният физически изглед и ми каза, че годината, в която аз ще се ожена за нея, ще бъде 1993 година. Говорим за 1990 година, когато аз чувах тези думи. И интересното е, че познавайки миналото, познавайки настоящето, в един момент аз се замислих дали няма също така и бъдещето да бъде по този начин познато от нея. Това, което всъщност получих и което най-много търсех, е обяснение на това какво е станало с мен. В този ден аз получих обяснение. Надеждата, че няма да умра, че неща имат, които да се случат и те хубави неща в моя живот, да поема някаква глътка въздух. Върнах се в къщи и наистина бях изключително впечатлен от тази среща. Другото нещо, което се случи, е, че една седмица по-късно получих призовка от военна болница, в която всички отложени от казармата отново ги викат на повторен преглед. Отидох, прегледаха ме, потвърдиха язвата, но ми казаха: отиваш в казармата. За мен това беше началото на потвърждението и на всяка една дума, която тази жена беше казала и за бъдещето ми, и започваше да се случва. Новата ми среща с духовният свят се изразяваше в това да познавам един човек, в който всъщност се сумираше всичко това, което става някъде там, и за първи път един такъв свят беше отворен за мен. Моето доверие към въпросната баячка нарастваше всеки ден. Но макар че минаха тези 3 пъти, които аз трябваше да отида, и може би се чувствах една степен по-добре, всеки път, когато излизах, аз излизах с ново предсказание, с ново нещо, което да ме насърчава, но усещах, че ако мине седмица, 2, най-много, и в мен тези нечисти сили отново напъваха, това, което беше като отчаянието, безнадежността, отново се връщаше в мен и аз просто трябваше да отивам отново тя да ми пребае, трябваше да отивам отново тя да направи своят сеанс, както една акумулаторна батерия, която имаше нужда да отива и постоянно да се зарежда от тази сила и от това, което всъщност ми беше давано в този момент. Задавах си въпроса как ще живея, ако тази жена един ден си почине. Аз не виждах живота си без нейната намеса. Аз започнах да я рекламирам и да я споделям с мои близки, с мои роднини, които също така започнаха да я посещават, защото в моето съзнание тя беше един наместник на Бога тук на земята и с едни божествени възможности. И така се случи, че влязох в казармата и мина една година. И през тази година, всяка неделя, аз служах в Банкя, много близко до София, всяка неделя, когато ме пуснаха в гарнизон на отпуска, и имах възможност да прекарам 12 часа с моето семейство и с моята приятелка. Всъщност, първото нещо, което правех е да отида до тази жена, за да ми пребая. За да направи този сеанс, който всъщност ще ме успокои, ще ме обнадежди и отново ще ме зареди да продължа за следващата седмица. В края на втората година в казармата дойде един човек, който беше новобранец, и първите му думи бяха, че е вярващ и че посещава Евангелска църква, чете Библията. И разбира се, това не бяха изявления, които му спечелиха приятели, но напротив, трябваше да понесе доста подигравки и хули. За мен това също беше доста несериозно. Аз бях по някакъв начин вече посветен в духовността, която бях открил, и също мога да кажа, че не прояви голям интерес. Но един ден, когато трябваше да давам нощна смяна, това време беше изключително, разбира се, тежко да не заспиш. Може да влезеш в арест, ако бъдеш забелязано, че дори и дремеш. Късно през нощта беше, вече може би 1 или 2 часа през нощта. За да не заспа, аз извиках въпросният новобранец и му каза: говори ми за нещо, просто да не заспа.
И си спомням, че тогава той започна да ми говори за второто пришествие на Христос, нали? За признаците, които са изпълнени в миналото и ще се изпълнят преди да дойде Христос отново тук на земята. И започнах да го питам, ами това наистина ли го пише в Библията? И той ми каза да. И след това, ами и това пророчество е записано в Библията по начина, по който ти ми го казваш. Той каза да, по този начин е записано. И тогава аз го помолих и му казах, дай ми да чета Нов Завет, за да видя дали наистина това, което ти ми казваш, е истина, но мислимо, ако не е така. И получих Нов Завет като подарък от този човек и в тези вечери, в които давах дежурство, започнах да чета. И колкото повече четях, започнаха да се откриват неща в мен и да разбирам една картинка, която до тогава, колкото и просто да беше, обягваше от моето съзнание. Първото нещо, което разбрах е, че има Бог, има и дявол. И че всъщност Христос е умрял за моите грехове, така че аз да имам вечен живот. В Новия Завет има 4 Евангелия, които започнах да чета. И първото впечатление, което останах е, че след като свърших първото Евангелие и второто като че ли се повтаряше с първото, една и съща история, но малко по по-различен начин представена. Но си спомням, че всеки път, когато достигах до този момент, в който Христос умира на кръста, в мене изникваха сълзи, аз започвах да плача, защото имаше едно силно съзнаване за това, че Христос е умрял за мен. Никой не трябваше да ми го каже. Библията, в случая Новия Завет, бяха тези, които ми казваха, че с редовете, които четях. И не само това, че има Господ, който е дал своят син за мен, така че аз да имам вечен живот, но също така и осъзнаването какво представлява силата на дявола. И че всъщност, за моя голяма изненада, човекът, който бях издигнал на пиедестал като наместник на Бога тук на земята, като гурото, като този, на който дължа всичко и моето спасение, всъщност това е врачка и баячка, която Библията много ясно ни казваше, че са служители на дявола. Бях шокиран и от нещо друго, защото си зададох следния въпрос. Ако сега умра, в този момент, ако трябва да си тръгна от тази земя, къде ще отида? И с това, което вече бях прочел от Библията, всъщност разбирах, че отговорът е, че няма да отида при Бога. Поради простата причина, че вярвам, че следвам и че се доверявам на думите на една врачка. На това, което ми казва един служител на дявола. И дойде един момент, в който след дълго четене една вечер на Божието Слово се върнах в спалното помещение в казармата и тогава от 30 легла в тази стая нямаше никой. Никога няма да забравя този момент, защото не можех да заспа и тогава беше момента, в който паднах на колене. И за първи път казах молитвата, която беше в моето сърце, в която казах: Господи, покайвам се за моите грехове. Прости ми. Не помня точно думите, които съм казал, но знам, че елементите, в които имаше тази молитва, бяха на това: Господ да ми прости. Господ да ми прости за това, че съм се доверявал на една жена, която не е от Бога. Господ да ми даде да забравя тези думи и от сега нататък да се доверявам за нещата, които Бог има за мен. Зная, че искрените ми сълзи и това, което Бог виждаше в сърцето, донесе до покаянието ми, до новорождението ми и до спасението на моята душа. Това беше момента, в който аз казах: Господи, покайвам се и от тук нататък искам да бъда Твой. Не видях ангели, нищо необичайно не се случи в тази молитва. Нищо, което да е с някаква духовна намеса. Не мога да кажа, че нещо се промени. Легнах и спах. Но когато се събудих, за моя голяма изненада, това, което изведнъж усетих, е, че за първи път в моят живот
аз се събудих с надежда и с радост, която никога през живота си не съм я имал. И един мир в моето сърце, което дори преди момента на смущението и на черната магия никога не мога да го опиша, но никога не е съществувал в мен. В този момент, ако мога да опиша моето състояние, беше като човек да влезе от помещение на пълен мрак в помещение, в което има светлина. Тази разлика този контраст беше невероятен в начина, по който се чувстваше моето сърце, всичко това, което моят вътрешен човек изпитваше в този момент. Разликата беше толкова голяма, че аз тогава не осъзнавах за този термин, който Библията казва новорождение и спасение. Един човек да се новороди по начин, по който никога не си се чувствал по този начин преди това. Първата ми реакция беше да напиша писмо на моята приятелка тогава и да й кажа, нещо се случи в моят живот, което промени тотално това, което мисля за живота и това, което възприемам за живота си. Разбира се, промяната беше толкова очевидна, че аз започнах дори да споделям това нещо първо с човека, от който повярвах, и след това и когато се срещнах същата седмица с моята приятелка. Може би тази среща останала в нейното съзнание като първо среща с един тотално различен човек, който тя е познала. Разказах и за това какво съм чувствал, за това какво съм преминал и разбира се за това, което открих в Бога. Тя, разбира се, ме гледаше подозрително и по някакъв начин се чудеше дали наистина сега съм добре, ако преди ме е познала като съвсем различен човек. Но аз си спомням, че настойчиво показвах Новия завет пред нея и казах, искам и ти да го прочетеш, искам и ти да видиш какво е записано тук и ще видиш, че това, което ти казвам, е наистина правилно. Една седмица по-късно, всъщност тя дойде при мен и каза, знаеш ли, аз прочетох, сега и аз вярвам. И впоследствие моят живот като християнин се разви в съвсем друга посока. Първо, разбира се, споделих това, което съм преживял с моята приятелка, с моите роднини, след това с моите близки. Исках да го споделя с всички, които знаех и срещах, защото за мен беше толкова радостно да разбера и да осъзнавам това, което Бог направи в моят живот. И вече като човек, който бях приял Христос и се радвах на този мир и на тази радост, която не можеше да бъде описана по никакъв начин. Разбира се, има няколко неща, които аз осъзнах като важни духовни принципи, които са валидни за всеки един от нас. И първото нещо е, че черната магия и духовната сила, която стои за черната магия, тя е реална сила. Тя афектира хората и самият аз бях свидетелство на това, че един млад и здрав младеж може да бъде по този начин афектиран от духовни сили. Но също така и дойде осъзнаването при мен за това, което и Библията ни казва за вярата в Христос. Защото това, което четем там е, че нашата вяра в Христос е щитът, който ни предпазва от всяка една стрела на нечестивия. Тоест, ако в нашата страна е изключително много популярно да се притесняваме от черни магии, от всякакви други уроки и зли неща, които биха ни нанесени върху нас, върху домовете ни, върху семействата ни, ако се притесняваме от кълнене и други неща, които може да афектират физическото състояние и бъдещето на близки и на самите нас, всъщност в Христос Библията ни казва, че този, който вярва, е защитен от това нещо. Днес аз не се притеснявам за това, че черната магия може да се повтори в моят живот, че някой друг може да дойде и да я направи отново. Фактът, че бях афектиран в моя духовен живот тогава, е поради това, че аз нямах вярата, която е спасителната вяра в Христос.
Но в момента, в който ние имаме тази вяра, има един духовен принцип, който също така е валиден, в който Христос ни казва да благославяме тези, които ни кълнат, да се молим за нашите врагове. Тоест, щитът на вярата не само ни защитава от лошите намерения, не само ни защитава от магията, от проклятието, но също така да ни се дадат сили да благославяме тези, които го правят това лошо в нашия живот. И осъзнавайки всичко това, ние да не се сърдим на човек, ние да не се притесняваме от лошия човек, ние да не се притесняваме от това, което лошия човек може да направи в нашия живот, но да се молим. Разбира се, ако има нещо, което е разрешението на всяко едно нещо, което е духовен проблем в нашия живот, това е вярата ни в Христос. И второто нещо, което също така просто осъзнах в това свидетелство, което имам, е много хора казват, но тази жена ти позна толкова много неща. Значи в нея има силата да познае миналото и да познае също така настоящето и започнала е да познава и бъдещето ти. Факт е, че в момента, в който аз се покаях, нищо от това, което тази жена ми беше предсказала преди това, не се сбъдваше. Това, което аз се молих пред Бога е: Господи, аз повече не вярвам на тези думи. От сега нататък аз искам да вярвам за това, което Ти имаш като план за мен. И знаете ли какво стана? Не се ожених 93-та година за жената, която ми беше предсказано, че ще се ожена от тази врачка. Ожених се 92-та година за жената, която Бог избра за мен. Тази жена с буквата Д, която беше моя приятелка, обаче която се обърна към Бога и до ден днешен е моя съпруга. Бог имаше план за всичките тези неща, които ми бяха предсказани, да бъдат избърсани от бъдещето и да бъде даден съвсем един друг план, който Бог има за мен. И знаете ли какъв е Божият план за нас? Да не се притесняваме за утрешния ден, да не се стараеме да разбереме това, което ще се случи през следващата седмица, месец или година. Не е за нас да знаеме за тези времена и за това, което много хора отиват при врачки и баячки да разберат. Но всъщност Бог ни е казал: доверете се на мен за утрешния ден. И когато сме в Божия план, Той има най-доброто за теб. И това, което искам да ви кажа, скъпи приятели, е, че в момента, в който аз се обърнах към Бог, вече за мен нямаше значение колко години ще живея на тази земя, какво ще стане с мен, дали ще се ожена, дали няма да се ожена, дали ще направя това, дали ще постигна това, дали ще съм здрав, дали ще съм добре. Доверието ми и вярата ми в Бога бяха поставени за днешния ден и за това, че Господ ще промисли и за утрешния ден. И това, което всъщност се получи като интересен факт е, че както вече бях споменал, мои роднини продължаваха да ходят при тази жена, поради простата причина, че аз бях повода, аз бях рекламата. И един ден жената видяла, че мен повече ме няма там и не я посещавам и задава въпроса: къде съм? Какво става с мене? Добре ли съм? И тогава този мой роднина казал следното: той вече не идва тук, защото повярва и започна да ходи в евангелска църква, а пък те вярват, че твоята дарба не е от Бога, но от дявола. И знаете ли, отговорът на тази жена е бил следният: да, Владо е прав. Защото дарбата, която аз имам, Христос такива дарби не дава. Когато моят родина сподели тези думи на мен, аз бях шокиран от факта, че тази жена всъщност много добре осъзнала, че дарбата, която практикува, не е от Бога. Дали доброволно, дали недоброволно, не зная, но факт е, че тя много добре осъзнава, че тази дарба не е от Бога. И това, което всъщност много хора са подлъгани, е, че когато отидат при един такъв човек
и им бъде казано всъщност за неща, които са се случили в миналото или в настоящето, ние осъзнаваме, че има нечисти сили, които знаят това, защото те нямат кратковременността на човешкият живот от 70 и 80 години. Те знаят това, което се е случило и преди стотици години, поради простата причина, че са духовни същества и че са били там или имат тази възможност да го изкажат и да го предадат. И това обаче, което е интересно, е, че когато отиваме при врачки и при баячки, и това е което аз съм размишлявал върху него, целта е да бъде спечелено твоето доверие. И когато бъде спечелено твоето доверие чрез неща, които никой друг не може да ти каже са станали в миналото или в настоящето, или започва да ти се казват неща, които се дори казва се сбъдват и в бъдещето, тогава ти вече имаш своето доверие в тези нечисти сили. Дяволът може да ти даде прекрасен живот на тази земя, може да има различни сценарии, през които преминаваш в твоят живот, но най-накрая той иска твоето доверие, за да те води и да достигнеш до ада. И това, което Бог, разбира се, иска е наше доверие да не бъде към тези нечисти сили. Нашето доверие да не бъде към тези хора, които се стараят да спечелят нашата вяра, за да можем да ги следваме по този начин. Бог ни казва: аз съм пътят, истината и живота. Вече над 30 години аз го следвам и му служа и съм благодарен за радостта, за мира в моето сърце. Благодарен съм за спасението на мен, на моята съпруга, на целият ми дом. Благодарен съм за всичките негови милости и гледам с надежда днес за утрешния ден и за това, което той ни е казал, че е приготвил за нас във вечността. Благодаря ви и нека Господа ви благослови.